хаос. Дъските на манастирската стая са хладни под мен. Вън нежен вятър преминава през каменния двор, звук като мека метла, която изтрива отпечатъците на деня. Моят учител седи пред мен, присъствието му е неподвижно и дълбоко като планинско езеро. Когато говори, гласът му е тих, носещ същото спокойно качество като вятъра, който въздиша над водата. Той ме поглежда. Млад лекар, нетърпелив да научи древните начини, и очите му държат дълбоко, отразяващо спокойствие, което изглежда обхваща векове на натрупани знания и мир. В тази тишина започва моето истинско образование. Дете мое, преди някога да можеш да се надяваш да излекуваш друг, първо трябва да разбереш трите основни сили, които управляват тялото и ума. Слушам внимателно, попивайки всяка дума. Бавна усмивка се разпростира по лицето на учителя ми, набръчквайки ъгълчетата на очите му. А казва той, гласът му е тих. Ти говориш за снакпо. Във вашата родина България вие познавате това растение с друго име – воден аир, коренът на аира. Той посочва малка, плетена кошница до него, от която се излъчва отчетлив, земен аромат, изпълващ тихата стая. Ароматът е остър, но заземяващ, обещание за мощната медицина на земята. Навеждам се напред, любопитството ми е разпалено, готов да науча тайните, скрити в този скромен корен. Погледът на учителя остава стабилен, канейки ме да погледна отвъд физическото растение и в самата същност на неговата сила. Той се готви да сподели история, не просто за растение, а за философия, начин на съществуване, който свързва човешкия дух обратно с естествения свят. Ами знаете ли, той е на път да говори и аз чакам. И ми разказва за местата, където това специално растение избира да живее. То е творение на праговете. Гласът му рисува ярка картина в ума ми. Аирът вирее там, където земята среща водата в граничните пространства на света. Той расте силен по блатистите брегове на големи, бавно движещи се реки. Ще го намерите да стои на стража до спокойни езера, дълбоко в мочурища. Корените му са закотвени в богатата влажна почва. Дори във вашата собствена страна, България, той не е непознат. Може да се намери да процъфтява по Дунав, в мочурищата край Пловдив, Бургаските езера. Дори расте близо до София, в онези топли воднисти джобове земя. И как да го разпозная? Питам аз. Гласът ми е едва шепот. Той поставя дълго тънко листо и парче възлест корен в отворената ми длан. Листото е ярко зелено, оформено като острие, дълго и елегантно. Изглежда почти като меч, издигащ се от калта, символ на неговата остра, прочистваща природа. Коренът, или коренището, е дебел и сегментиран бледо кафеникаво жълт. Докато нежно го притискам между пръстите си, се освобождава мощен аромат. Това е сложен и проникващ аромат с нотки на камфор, намек за подправки, напомнящ на гъста горска почва веднага след прочистващ дъжд. Ароматът е силен, чист, ободряващ и изглежда ми прочиства главата моментално. Моят учител ме наблюдава, с разбиращ поглед в очите си. Първият урок идва не от думи, а от пряк опит. Усещането на корена, вида на листото, силата на аромата му. Той иска да изградя връзка с растението, да го познавам не просто като име в книга, а като живо същество със собствен отличителен характер и присъствие. Пауза. Моят учител започва да обяснява свойствата на растението през призмата на тибетската медицина система, която вижда света като танц на елементи и енергии. В нашата традиция снукпо се разбира чрез своята основна природа. Основните му елементи са земя, въздух, което му придава заземяващи качества и движещи качества. Вкусът му е пикантен, вкусът му е горчив, постхраносмилателният му ефект е загряващ. Тази загряваща природа е ключова. В малки, внимателно прилагани дози, той успокоява неспокойната енергия на вятъра. Но той е и стимулант. Има специален афинитет към каналите на умът, нервната система, сърцето, езика. Когато енергията на вятъра е нарушена, умът става разпръснат. Мислите се надпреварват като диви коне, дърпайки човек в хиляди различни посоки едновременно. Сънят става неуловим. Дълбоко чувство на безпокойство се настанява в сърцето. В тези моменти ние прилагаме отвара от корен на аир. Тя не просто успокоява, тя нежно насочва ума обратно в тялото, закотвяйки го в настоящия момент. Помага да се диша по-дълбоко и по-спокойно, насърчавайки мислите да спрат и да намерят спокойствие. Не като химическа реакция, а като нежно убеждаване, примамване на духа обратно в неговия правилен дом. Обяснението е поетично, но практично, вкоренено в хилядолетия наблюдения.
Той говори за каналите не като анатомични вени, артерии, а като пътища на фина енергия, които билката може да прочисти и отвори. Аирът не е просто вещество, а интелигентност, която възстановява баланс и хармония. Той има мощен ефект върху канала на речта. Аирът отваря този път, давайки сила и яснота на гласа. Често се дава на учени, за да говорят с увереност и прецизност. Когато умът е тежък от забрава, мъгла, този скромен корен изостря паметта и донася фокус. Той изчиства праха от прозорците на възприятието, позволявайки на светлината на осъзнаването да дъсти по-ярко. Раздел 4. Мостове за ума. Практическото изкуство на успокояването. Как се приготвя отварата? Питам аз, нетърпелив да разбера практическото приложение на тази мъдрост. Моят учител демонстрира с просто, грациозно движение на ръката си. Вземате малко количество от изсушения на прах корен, не повече от половин чайна лъжичка. Поставете го в чаша гореща вода. Оставете го да се накисва 5 до 10 минути, оставяйки водата да извлече загряващата му същност. Трябва да се пие докато е още топло и трябва да се отпива бавно с намерение. В Тибет често добавяме малко мед, капка топло масло от як, понякога дори мляко. Маслото от аир е чудесен съюзник за масаж, казва той. Нанасяме малко количество на слепоочията. Нанасяме го по челото, нанасяме го върху гърдите. В нашите храмове също така изгаряме малки парчета от изсушения корен като тамян. Свещеният дим пречиства пространството, успокоява атмосферата и помага за фокусиране на ума за медитация. Смята се, че димът има силата да разсейва негативни или разрушителни енергии. Може да се приема вътрешно, за да закотви ума. Може да се прилага външно, за да успокои нервите. Може да се изгаря като тамян, за да пречисти пространството. Това е цялостна система за изцеление, съдържаща се в един корен. Моят учител подчертава холистичния характер на този подход. Не става въпрос само за поглъщане на вещество, а за взаимодействие с него чрез множество сетива, вкус, допир, мирис. Съвременната наука започва да разбира това, което нашите предци са знаели чрез наблюдение. Хората във вашата страна използват аир за храносмилане, за тревожност, за нервно напрежение. Можете да намерите изсушен корен, събран през юни и юли, във вашите билкови аптеки. Научните изследвания сега потвърждават неговите леки седативни свойства, антисептичните му действия и адаптогенен ефект. Нъкпо е мост. Когато вдишвате неговата същност, умът забравя да се страхува. Ами, аз попивам всяка дума, оставяйки я да се настъни. Отново поднасям корена към носа си, вдишвайки силния му пикантен аромат, усещайки връзка с влажните огряни от слънце места, където расте. Свят далеч от тази тиха стая. Раздел 5. Пътят на умереността. Последен съвет на учителя. Докато урокът приключва, изражението на учителя ми става сериозно. Тонът му е твърд. Винаги помни това, ученико. Тази билка е силна. В малка, точна доза – лекарство с дълбока полза. В голяма доза може да стане отрова. Никога не я давай, без първо да провериш пулса. Никога не я прилагай, без да наблюдаваш езика. Никога не я използвай, без ясно разбиране на дисбаланса. Да използваш силен инструмент без знание не е лечение. Това е безразсъдство. Билката е слуга, а не господар. Гледай на целия човек. Слушай не само думите му, ритъм на сърцето, наблюдение, цветът на езика, покритието на езика, светлина или тъмнина в очите. Само след пълно наблюдение реши. Проявява изключителна предпазливост. Никога на бременни жени, никога на малки деца без опитен лекар. Силата за възрастен може да претовари детето. Това е отговорност? Не я приемай лекомислено. Седя в мълчание тежестта на думите. Топлина на чая в ръцете ми. Чист, пикантен аромат на корена във въздуха. Поглеждам го право в очите. Учителю, кое е единственото нещо, което винаги трябва да помня? Той отваря очи, ясен, пряк поглед. Отговаря бавно, всяка дума е обмислена. Умереност, наблюдение, мъдрост. Билката предлага помощ, лечителят решава. Записвам думите му в тетрадка. Поставям парче корен в джоба си. Ставам, дишам бавно, дълбоко. Умът ми се успокоява в тялото. Отново поднасям корена към носа си, вдишвайки силния му пикантен аромат, усещайки връзка с влажните, огряни от слънце места, където расте. Пътят напред е дълъг, но научих как да върна ума у дома. Снук Пол! Мостът между мисълта и дъха.